Да, здравейте, приятели! Аз съм. Как съм? Аз съм Абудо на 3. По-точно YouTube канала ми XSGamerXX, да можете да ме намерите в YouTube. Така, ако се чуете какво е това голямо лайно, което съм правил, опитах се да направя нещо подобно на това, но в по-широк размер. Съм искал да видя нещо добре, няма. Нека да видим дали този младеж ще сръбне. А този... Алкон! Хай! Алкон! Този е първо. Алкон. И ето маняк сървъра ляде. Алкон. Абоде. Не. Да, някой човек. Някой. Не знам кой. Това бях аз. Лера ще разреши хора, вижте, болница. Нали, болница. Чакай малко. Какво? Да, не знам. Така, болница. Ресторант, болница, мафака жила. Кой е виждал за Бог ресторант в болница, мафака? Ако някой в има си лампичка, къде е в главата ли, дай Бог. Смисъл. Лампички като лампички в главата, лампички като лампички или факли като лампички. Които са като лампички, не, няма го. Лампички. Да, човек, не пише на та бела гриф. Абу. Чакай. То сме кеф маняк. То беше един, Алкон беше един ро нещо се. Направи процес. Да. Тей. Аз се грифе. 3 месеца в това. Добре. А да си? Как? Хо-хо-хо, кой так? Никой не те примахва. А да си? Постави блок. Хайде, поставите. Айди бе, майнак. Дос май нищо не бъде. Значи има това. Често, като да е по-рано бе.
че имаше един минут, който ми беше ати, който не мога. Грешка си. И кой не, че мога. Как съм? Не, вчера защо съм махал. Это ксиво, като сиво. Не гъджа. Ксиво, като сиво. Ниво. Но тя сега не е в сервера. Ксиво. Клип. Този подарък какво прави това? Маска, какво означава X-Mask? Ако разберем какво означава X-Mask, ще да бъде много добре. Много добре. Да не случи. Кой е виждал ресторант в болница? Който е виждал ресторант в болница, да ми пише в коментарите. Или ако някой е правил видеоклип, в който е бил на ресторант в болница, да ми прати това. Така, сега ще покажа моята стая. Моята. Ето го. Доктор Абут. Вързал ли съм? Of clear wax 60. Смах. Фана доктор Алком. Фана доктор безименен. Този идиот не куберу. Спирам за малко това. Няма доктор. Спирам. What the fuck, човек? Какъв лак е имал? Я сега знам. Така. What the fuck? Да не е това проблем. Така. Дядо Коледа вместо да ми направи подарък, ми е бъгнал подарък. Ми е бъгнал с подарък системата.
Си дядо. О, вижте! О, кой бесил кученце? Някой бесил кученцето, няма пара. Няма пара. Дядо Коледа, кой го обесил? Ох, сега ще ми... Сега не знам как ще го кажа, че съм го махнал, само да го съм представил. Се кичи криво. А, какво става с тази кичи криво, човек? Вече кой ден? О. Алкон. Премахна всички. Добре, това... Не знам как ще го приема. Вот така. Да, и това забравя да ви покажа. Това става мишка, човек. Последно са заблязани близо до София. Маските им паднали на земята, но те имали резерва. Имената на близнаците убийци Twins Killer са Нил и Black Boy. Нил! Black Boy! Нил! Как Нил? Как Нил? What the fuck, bitch? What? Как Нил и Black Boy? Те са ми френцове. Който ги намери, печели от нас. This gosh, so friendly. Wanted twins, wanted new black boy. Као. Убивали са 541 976 хора, 17 депутата. Брутно в стокото. Те са се родили в пещера зад райското. Пръскал. Ако имаш такова невероятник. Добре, но мама 6 пъти номерът на вода. Родителите ми са от ислямска държава. Но Нил и Black Boy върнете! Какво съм с този етаж? Кое е виждал такова чудовище? Това беше купене. Абуд и Алкон! Нека да кажем Тел Алкон! Бай-бай! Йо, учу и абонации! Мама мия дорогая. Бай-бай, YouTube! И благодаря, че гледахте този клип. Аз бях Абуд и мой приятел Алкон, който видяхме най-тъпия ресторант в болница. И пишете в коментарите, абонирайте се, лайквайте, ако искате да гледате на типа. Аз без всичка съм. Мисля да качвам клипове на Robocraft. И пишете в коментарите дали сте обичали болница с ресторант. Бай-бай.